Градският прокурор на София Илияна Кирилова ще бъде изслушана във временната комисия в парламента, която проверява фактите за групата около Мартин Божанов нотариуса. Кирилова е поредният магистрат, който ще се яви пред депутатите. В края на февруари съдия Владислава Цариградска заяви в парламента, че получава заплахи от нотариуса, а бившият районен прокурор на София Невена Зартова пък отрече да е от неговия кръг, въпреки че се познавал с адвоката му Велимир Атанасов.